гледайте новия зашеметяващ филм "Рестартирай системата". Съвместна продукция на Център по правата на човека Васил Левски Карлово и телевизия Sky TV, посветен на 2003 година, Европейската година на хората с увреждания. Има ли хора с увреждания в Карловска община? Защо са невидими за обществото? Защо не ги виждаме в кината, театрите, кафенетата и обществените сгради? Рестартирайте и вие системата и надникнете в тайните на невидимия свят, за да разберете как учат, как работят, как спортуват, как се лекуват, как се веселят, с една дума, как живеят около 10% от жителите на община Карлово. Would you care?